И здравейте хора, днес ще играем Roblox с Даниел, виждам. Които... Намерих легендарно оръжие, пишче легендарно! Но легендарно, тук има черепи преди. Казва се смъртно. Не мога да преведа, обаче. Чакай, искам да пробвам един куршум, това е RPG. Раница. Не продай хига, сега се нещо. Финане, всяка ела го пробваме на едно зомби, ела. Раница е със чакай. И бас си много раница. Маската на... Тук има някаква пружинка, какво правите с пружина? Фран... Няма да, те знам, че тайне. Позаменя раницата, позаменя. Ти имаш раница. Ой, ти има... Чик каравя. Имам бендейдж, ела тука. Не съм бендейдж, говоря, ти имам 6 рендера. Сега ще взема пейнкилърчи. Сериозно ли ми фу? Омага, брат. Прибантата ти. Да тръгваме. Ще само да снима раницата. Айде, вземам се. И сега не, ела да го пробвам това на тебе, монет. Ако мора, майка ти мърза. Не те го правя, там го правя назад нещо, не знам. 3, 2, 1. Оу! Ние не знаехте между другото. Какво? Хайде, тръгнем тук вече. Иш, застреляш, направи бана. Чакай, искам да се... Аз искаш да пробвам моето. Думам, от няма патрулен код да го пробвам. Лън катана и ще нарегам бъбрика. Ладе. Лацка. Hello. А защо? Стане? Защо съм кликнал по дяволите? Какво тази маска на Франция, тези какво ми взема? Аз съм кликнал. Как съм? Защо съм Стане при теб кликнал ли са? Тъдни, какво беше цъдик? Хикси, какво беше вижу? Ето хикс. Дойде за маса. Сега се качваме на другите етажи, там да търсим нещо. Ела сме. Смъртоносния. Ела. Кръв повръщам, пари не връщам. Там има голяма раница, тя беше моята им вече беше. Тук вече бях, сега внимай след това нещо, че много боли човек. Ще умреш, ако чуеш до мен. Аз! Зомбита! Ще го... няма пата. Аз ще умра. Що? За какво служи с ограда? Ти ли я служи, бе? Да, май, сам някой там ще почне да кървиш, става лошо. И ти оттам служи. Добре, аз стям тук. Тук само проси, чипс, пепси. Да видим, не съм познал. Пепси. И чипс, направо съм добре. Познавам другата стая. Чакай, искам да убия това зомби там. Едва не ще го целя. Снимаш ли? Да. Окей. Той е гориган. Горема. Подгорема. Бама. Ръкам го, бубрика. Сигурно ще умри, те са двама. Бама, трима ела по баща остава. Да бъмъри. Дай ни кървякът гъс. Умира, копеле мъс. Майко, уби ги, мачи кървя. Стане, бендейдж имам, искаш ли? Аз спокойно, аз съм цели бендейджите. Щом не искаш пилс, няма цена. Бандари имам, всичко. Знам ли, че искам куршума заради тебе. Добра, ти включам на туалетна хартия на това на оръжието ми отпределя. Или някаква... Давай черепче, знаеш?
Пази са път. Искам аз да си ги взема сега, защо не ги ограбваш всичките? То няма нищо такова да вземеш. Или съдай. Или пък не. Дрога! Да! Дрога! Дрога. Дрога! Дрога. Да. Да, ти не го яби горкото си още. One shot. Ти това ще поставя, там го стреляш и той ми... О! Ама... Какво намерях така сега? Позади майка безе. Имаш всички оръжия на света, някой легендарно, да се не било. Ой, где паро? Чек, има айпи.